В първата четвъртфинална среща, която се игра в четвъртък, отборът на The Football House надигра с 5-3 палавите в най-грубия мач до този момент в турнира. Бяха показани 7 жълти картона, а спестени бяха поне 2 червени. На полувремето резултатът беше 3-3, но в последните 10 минути на двубоя The Football House извоюва победата. След края на срещата се стигна до саморазправа от страна на двата отбора и е много вероятно някои от футболистите на The Football House да бъдат наказани за полуфиналната среща в неделя. В другата четвъртфинална среща от четвъртък вечер отборът на ФК Massive Attack приключи с участието си, след като бе елиминиран от организиран хаос. Футболистите с бели екипи надиграха с 9-5 своя опонент. На почивката резултата беше 4-1 за организиран хаос, като с две попадения се отличи Петко Петков, който бе един от най-силните играчи в матча. В първата четвъртфинална среща от петъчната вечер, определена като най-тежкият четвъртфинален двубой, отборите на Fullmax и Рефан се изправиха един срещу друг. Момчета в синьо-червени екипи се класираха на полуфинал, след като надиграха с 3-9 парфюмите. Още във втората минута на матча Юджи вкара гол от далечно разстояние. Най-резултатен в матча бе Радослав Неделчев в 4-те си попадения, а Пламен Владимиров вкара своя гол номер 26 в турнира, което е и най-доброто голмайсторско постижение до момента в турнира. В последната четвъртфинална среща Респект надигра с 1-6 отбора на Драконите. На почивката резултата беше 1-0 за тима с червено-бели екипи, след като в последната минута на полувремето Бахтияр завърши по брилянтен начин страхотна атака на своя отбор. След почивката обаче футболистите Водни и Стоян Андонов направиха един от най-големите обрати до този момент в турнира. Андонов показа какво е да си истински капитан и вкара двете попадения, които направиха резултата 1-2. След това Кристиян Ганчев направи резултата 1-4, а Радо Радев и Ники Добрев оформиха крайното 1-6. Така на полуфиналите ще се срещнат отборите на организиран хаос и The Football House, както една от най-очакваните срещи до момента, тази между Респект и Fullmax.